Днес е 25 марта. Ден за церебралната парализа. За нас това е ден за осведоменост и подкрепа. А за родителите на деца с церебрална парализа повод за признателност за усилията, които влагат всеки ден. Церебралната парализа е неврологично състояние, което засяга мускулния тонус, движенията и координацията. Тя се причинява от увреждане на мозъка преди и по време на раждането или през първите години на живота. Кога може да се забележи наличието на синдрома? При някои бебета признаците са видими още в първите месеци – забавено сядане, пълзене или ходене. Понякога признаците се откриват постепенно, когато детето започне да се движи и да се опитва да контролира движенията си. Характерни черти и признаци: забавяне в моторното развитие, мускулна скованост или слабост, невъзможност за координирани движения, в някои случаи проблеми с говора и гълтането. Как родителите могат да помогнат? Подкрепете детето с физиотерапия и упражнения за развитие на мускулите. Насърчавайте двигателните умения чрез игри и ежедневни дейности. Работете с логопед при нужда от развитие на говора. Осигурявайте безопасна среда, за да се избегнат падания и травми. Лечение и подкрепя. Няма лек, който да премахне церебралната парализа, но ранните интервенции и терапии значително подобряват качеството на живота. Медикаментите и ортопедичните приспособления могат да помогнат при скованост и движение. Най-важното: всяко дете с церебрална парализа има потенциал да се развива и да се радва на живота. А всеки родител може да се справи с предизвикателствата. Подкрепяйки различните, ние показваме, че любовта, търпението и вниманието правят разликата.